Добър вечер, уважаеми зрители. Вие сте с предаването Спорт в обектива. Аз съм Филип Боков. Ето и акцентите в предаването, с които ще се занимаваме през следващите 60 минути. Левски замина с автобус за Турция. Стойчо Стоев. Закъсняхме с селекцията. Кой ще е шампион и ще влезе ли Левски в шестицата? Гости в студиото на Спорт в обектива. Журналистите Боян Денчев и Желю Станков. Германец печели масовия старт в Руполдинг. Слаба с първа стрелба провали Анев и Илиев. На Витоша отбелязаха деня на снега. Тези и още теми ни очакват през следващите около 60 минути. Началото обаче е за дискусията, която ще заформим тук в студиото на Спорт в обектива с колегите Желю Станков от вестник Тема Спорт и Боян Денчев от вестник Меридиан Матч. Здравейте, колеги! Благодаря ви, че приехте поканата на нашето предаване. Ще си говорим за вашите впечатления, за това как отборите ни започнаха своето участие в подготовките, трансферната политика на нашите тимове. До този момент има някои отбори, които така са по-активни на трансферния пазар. За разлика от тях, Лудогорец, шампионите пък не са правили никакви трансфери. Да разберем и вашето мнение и според вас правилна ли е тази политика и разбира се какво очаквате от пролетния дял на полусезона. Да започнем с темата Левски, защото като че ли там в последните месеци бе най-дискутирано и треньорската смяна, идването на Стойчо Стоев, разбира се изгонените играчи, нежеланите и недостойните, така наречени от Георги Иванов, тримата в лицето на Пламен Крумов, Антон Огнянов и резервния вратар на сините. Какво според вас доведе до там? Че Левски да освободи тримата и равностойни ли са тези заместници, които дойдоха до този момент? Желю, ако искаш с теб да започнеш. По всяко време на годината има не трима, поне 6 футболисти, които са достойни да си тръгнат. Достойни без кавички, не? И това, че си тръгнали трима, които са наречени достойни от спортния директор, е най-малкото, което трябва да се случи в Левски. В Левски трябва да си тръгнат поне 6-7 човека. И това в последните години е минимална бройка от футболисти, които нямат потенциал и качество да играят в Левски. Това, че са се тръгнали за сега само трима, мисля, че всеки момент има поне още трима, на които на табелките пише ли не е нужен, но те още сами не знаят. Кои са другите според теб? Ти ми по-време пиди, кои са достойни да останат в Левски. Сега те са не повече от 4-5 човека. Говорим за ниво, прилично ниво, не за 6-то место. Нали? За 6-то место в Левски всеки може да е треньор, всеки може да е директор. Тук говорим, нали, че това все пак е Левски, сериозен клуб. И от тези, които сега се съвлекават, 4-5-6 човека, максимум от 18, би трябвало да имат претенции да останат в Левски. Останалите са, меко казано, спорни или футболисти, чието таван отдавна е достигнат, няма потенциал за развитие. Темата е много дълга сега да се спирам на човек по човек, няма смисъл, но това, че се върши някакво движение в посока обновяване, освежаване е позитивното, което се случва в Левски. Сега тези играчи са одобрени не само от спортния директор и от треньора. Надявам се да е така. И след 2-3 проветрявания на съблекалнята, така да се каже, 2-3 трансферни прозореца, сега това може на някой може се стори безкрайен период, много дълъг период, но няма как, както искаше Херо, нали, да изгони 12 човека да докара нови 8. Тоест има как, но няма финансов ресурс за да е на такава кардинална промяна. Така че лека по лека, по трима, сега трима. До края на този трансферен прозорец сигурно още 1-2. През лятото най-вероятно ще има още поне 3-4. Надявам се да не са от тия, които сега взимат. И така в Левски трябва лека по лека да се подкарат нещата по някакъв нормален начин на работа. Това е най-важното. След това ще се говори за цели, резултати, точки и така нататък. С идването на Стойчо Стоев, мислиш ли, че може да има някаква промяна и в стил на игра и точно в тази политика на отбора да утвърди едно ядро от играчи?
Еми, за да има промяна на стил на игра, значи първо трябва да има стил. А Левски няма стил на, към този момент, така че от тук нататък каквото и да има, каквото и направи Стойчо Стоевич, е някакво етажче, поне някаква основа, нали, над, това, над тая нула, която е сега. Той е човек, който, така се каже, чете футбола, разбира футбола и най-вероятно се надява, че лека по лека ще започне да въвежда азбуката в съблеканата на Левски, защото едно е Лудогорец, където той беше повикан да надгражда, да прави по-елитен футбол, там готов отбор да го надгради, да го направи по-директен отбор. Тук отива на място, където ще трябва почва от нулата, от изнасяне на топката, от задържане. Просто съвсем няма нищо общо от това, което е правил Лудогорец, от това, което ми предстои да прави в Левски, поне аз така мисля. Каква работа може да свърши той на този лагер в Турция, на който замина Левски днес? Може най-кратко казано да обясни на играчите какво иска той, като специалист. Какви са неговите, ако могат да разберат футболистите, какви са неговите правила, така да се каже, на футбола. Защото аз мисля, че последните година, две, три в Левски нямаше никакви правила направени на футбол. Един треньор идва, някой му се меси, просто хаос голям. Мисля, че Стойчо Стоев има и спокойствието и попада в такъв момент, в който не се иска нищо от него и публиката е достатъчно търпя, така че ще му даде на него шанс от нулата да започне да си направи каквото прецени за добре. Никой няма да му се сърди, ако Левски запише в контролите 8 загуби и тия загуби продължат, нали, в началото на първенството. Така че има достатъчно време, има спокойствие, няма организация, нали? Вероятно ще се създаде, няма финанси, вероятно ще има от някъде. От тук, от там по някой лев ще се намери, но разликата е голяма с Лудогорец. Там той мислеше само за футбол, тук мисли за много други неща. Освен футбол, и би трябвало да му остане време да почне да прави нещо в тази насока. Ще бъде ли обаче Стойчо Стоев човек с последната дума в Левски относно селекцията, относно състава? Много се говореше, че и Георги Иванов може да взима отношение по този въпрос, да продължи един вид да бъде силният човек. В това отношение има една разлика съществена, че в Левски вече има управителен съвет по самата същност на управителните съвети и на сдружения, дори на телевизия, на каквато ищете компания, управителен съвет, знаете какво е управителен съвет. На действащо звено от Левски до сега такова не е имало и това го признават всички, които до сега са били и Ники Лев, и Иванков, казали, че това е било проформа. Значи това управителен съвет, който трябва да е работещо звено, ще контролира тези неща и средствата за селекция, и мащабите, и твърде вероятно и персонално ще може да се каже, сега не мога да от някъде да се появи един Сюлейман Диамотен с 25 000 евро заплата и да не се знае кой го е докарал, защо го е докарал, кой го е харесал. Затова този управителен съвет, наистина така идея се е създал, да контролира всички тия процеси в клуба. И така че Стойчо Стоев вече, ако някой му пречи, ако някой му казва, ето един футболист, той отива, казва на управителен съвет, Гонзо ми пречи, Гонзо ми докара то, Гонзо ми е изпусна оня, Гонзо не иска да ми докара или кой си ми докара. И управителен съвет мога да гласува 6 плюс 1, 4 плюс 3, зависи. И да кажа на Георги Иванов, утре ти не си спортен директор, друг ще е спортен директор, защо се месиш на треньора в работата. Ето го черно на бяло, Стойчо Стоев ми е докладвал, че той няма последната дума и така. Какво мнението ти за селекцията от този момент? Бяха привлечени трима футболисти, заместници на недостойните и един румънски играч, който не е много познато име в България, сръбски вратар и Александър Александров, който според те по-добър ли от Пламен Крумов? Аз не съм сигурен, че Александър Александров е по-добър от Пламен Крумов. Мисля, че това, което обясних преди малко,
тази зима или поне в началото на зимата ще е заварено положение. Сега Александър Александров е оговорен явно при месец-два или не знам преди колко и тази санкция на управителен съвет, примерно, в момента не може да влезе в действие, ако те тръгнат да искат обяснение, ама какъв е то, защо, до кога ще продължаваме да взимаме резерви на резервите. За резерви на нашите резерви, ако се изразих правилно. Нали? Взимаш един футболист, който ще бъде резерва на някой, който трябва да е друг десен бек. Специално за него не съм много, така се каже, съгласен с този трансфер. Другите, както вече обясних, има нужда от промяна във всички звена. Не съм с впечатления някакви от румънския защитник. Румъния е добра школа. Би трябвало да е така наречен научен футболист, школовен футболист. Не е тепърва да се учи на основните правила на играта, защото в България има достатъчно централни защитници на 26-7-8 години, които просто на стара школовка са попаднали за тяхно нещастно стечение на обстоятелствата до сега в кариерата си. Като отидат в голям отбор, трябва те първо да ги учат как се изнася топката, как се застава, как се дублира, как се... Някакви такива елементарни неща, които не се знаели. Освен това, Сашо Александров, струва ми се малко повече темпераментно, отколкото трябва, но в Левски са свикнали на такива, така наречени такива бритли. За вратаря темата е доста дълга. Левски в последните месеци и година-две много футболисти смени на този пост, включително и чужденци, включително някои от тях бяха резерви, в последния случай на Умски. Наистина не е рентабилно, не е редно футболист с 15 000 лева чужденец и то да речем да е някаква класа, нали? Той взимаш го резерва от Динамо Букурещ, да го направиш резерва в Левски с 15 000 лева заплата. Това всичкото, нали, към спортния директор е препратка. Сега този вратар в момента идва със самочувствие. Отказах от оферти от тук, от там, идвам в Левски, за да си възроди кариерата. Притеснително е, че идва втора дивизия на Турция. Но световния футбол е пълен с примери, при които футболист отписан, футболист забравен, отива на друго място. Вратарският пост е малко, нали, по-специфичен. Знаете, две изпуснати топки, отиваш на разрената скамейка. И в друг отбор, както се случи с Божидар Митрев, един от най... Не само с Божидар Митрев и Виктор Генев, така бе. Това са други, нали, дълги теми. Не мога да... Повече нямам какво да кажа за тези футболисти, нямам впечатление. Гледахме го от този вратар, нали, с екипа на Гент. Сръбска школа, сръбите добри вратари, но... Веднага по някой ще каже, що ме опрял до Левски, какъв е този вратар? Така че на този етап няма какво толкова да се каже, нали, за новите попълнения. Като качество, да. Като дали ще са попадения, дали няма да са. Ще разберем и в контролите. Ами, както казах, в Левски 7-8 поста винаги има отворени. Нека да видим и какво е мнението на Стойчо Стоев по въпроса за селекцията, за това как ще протече подготовката на сините, както и какви са последните новини от лагера на Левски от днешното им заминаване за Турция. Левски замина с група от 25 футболисти за подготовката на тима в турски курорт Анталия. Сините ще се предвижат с клубния автобус до Истанбул, а оттам ще пътуват със самолет до Анталия. Лагерът ще бъде разделен на два етапа. Първият е до 28 януари, след което отборът ще смени хотела в същия курорт за втората част, която е от 1 до 13 февруари. Треньорският щаб предвижда отборът да изиграе 8 контроли на турска земя. Целта е... Тя е ясна и нормална. Отборът да изглежда по-добре през пролетта и ние затова и отиваме там, така... Най-вече се подготвиме спортно-технически с изиграването на тези 8 контроли, да добиеме един облик, който така да задоволява всички, които харесват Левски. Очаквате ли да се присъединят нови попълнения по време на този първи подготвителен лагер към отбора и на кои постове? Всичко е възможно. Ние работиме в тази насока. Надявам се да се развият позитивно тези трансфери, които евентуално така се стремиме да осъществиме.
Какви постове сами ще видите. Ще има ли нови освободени играчи след тези тримата, които бяха вече освободени? В принцип за освободени играчи не искам да говоря, защото винаги, когато се прави една селекция, общо взето се прави спрямо трансферите, които се така евентуално се развиват или се осъществяват. И чак, това, чак след това може да се говори евентуално за някакво освобождаване, но истината е, че аз съм доволен за сега от състезателите. Надявам се да продължават по същия начин. Стоев сподели впечатленията си от отбора след първото контрола на тима за годината срещу Вихрен Сандански, спечелена от сините с 8-0. Доста отговорно, съвестно, професионално така се отнесеха към задълженията, той така и трябва. Самата контрола, тя беше просто една учебна игра, оттам не мога да си изграждам каквито и да е впечатления. Все пак на този етап Вихрен не мога да са критерии. За да кажем, отбора беше превъзходен или игра добре. Получиха се доста добри неща, но имаше и доста слабости. Наставника допълни, че е притеснен от забавянето на селекцията. По принцип притесняваме, но за съжаление ние сме затруднени с осъществяването на трансферите, като финансовите параметри, които в един момент така, искат самите футболисти, ние на този етап не можем да отговорим на тях. И затова се забавиха в някаква степен. А Тодор Батков спомена за преотстъпването на един играч в турски отбор. За кого става въпрос и ще има ли такъв трансфер? Не. Имаше някаква индикация за даден футболист. Няма да казвам името му. Имаше като интерес, но той така в момента не е актуален. Специалистът се надява 8-те контроли да са достатъчни за изграждането на игрови стил на отбора. Трябва да ни стигнат. Трябва да ни стигнат 8 контроли са добра бройка като контроли. Истина се надявам в тези контроли така отбора да придобие това лице, което и на мен ми се иска. И на всички други, да, естествено. Симпатизиращи на Левски. От тези 8 контроли станах ясни и съперниците от първата част на подготовката. За втората има ли някакви конкретни имена на отборите? Имаме. По принцип почти вече с 6 отбора сме се разбрали за 6 конкретни дати. Все още за 2 дати търсиме противник. Отборите са добри, ме задоволяват като имена. Треньора коментира какво трябва да се подобри в играта на отбора. Има много неща, които трябва да се подобрят в играта на отбора и в бързината на действие на самите футболисти в отиграванията на топката и разни други компоненти. Те вече са си много грижи. Първата проверка на Левски в Турция е на 21 януари срещу украинския Ворскла Полтава. 3 дни по-късно сините ще премерят сили с азербайджанския Карабах, а на 28-ми съперник ще е молдовския Милсами. Интересна е ситуацията в Левски. Ще разберем и в идните седмици дали ще има нови трансфери в състава на Стойчо Стоев. Така че предстои да се случат много неща на Герена и по-конкретно в турския курорт Анталия, където Левски ще бъде на подготовка. Боби, твоето мнение за всичко, което се случва в отбора на Левски? Добър вечер и от мен. Аз подкрепям колегата в повечето неща, които каза. Честно казано, единственият светъл лъч, който виждаме, е назначаването на Стойчо Стоев. Преди Лудогорец той е бил треньор на нискоразрядни отбори и съм сигурен, че се е справил в далеч по-трудна обстановка, от която е тази на Герена. И предполагам, че човека със сигурност ще даде така един по-добър облик. Левски ще играе по-добре. Поне така аз мисля. Нали, въпросът е доколко позволяват силите на отбора, тъй като не е 8 или 9 човека, 11 трябва да бъдат сменени сигурно в този отбор. Най-слабите футболисти останаха обаче. Не знам кои бяха неизгодните на гонзовите и нататък, но най-слабите останаха. Нали? Кои са според теб? Като имена можеш ли да ги... Ами аз бих, за мен е Белаид. Моята тройка беше Белаид, Пламен Крумов и Пацо Тигъра. Нали? Но с привличането на Юргачевич, че е много силен ход. Това ще видиме. Все пак, т.е. до сега кариерата му тръгна надолу, луташе се по-слаби отбори, но въпреки това мисля, че ще засили значително вратарския пост в Левски. Проблемите в защита остават. Не знам този Романец дали въобще ще помогне или не. Предстои да видиме. Но пак казвам, назначаването на Стойчо Стоев е най-правилният ход, който можеше да направят. Какво е вашето мнение? Защо винаги в Левски селекцията се бави?
Не за първи път. Виждаме, започва втори подготвителен лагер и все още не е завършен селекцията. Дори по-голяма част от новите футболисти не са привлечени. След това те идват в края на лагера, докато се сработят и ги гонят. Има и такива случаи. Сега това е заради късното назначаване на треньор. Той те първа по своят му среда ще привлича играчи, но и да завърши темата. До сега на Стойчо Стоев той е работил на трансферния пазар с съвсем различен диапазон футболисти. Значи сега за селекция, ако има 100 000 евро или 200 000 евро, нали, максимум с комисионни, с транспорт, деца казва, с услуги и други менеджери, с доплащане 200 000 евро. Значи до сега, ако Стойчо Стоев беше казал на Кирил Домовчиев, искаме един футболист за 200 000 евро, Домовчиев ще му каже, ти им побиваш авторитета, бе. Как ще ти взем толкова евтини футболисти? Аз си помисли пак, ние сме отбор, шампионска ли играем? А тук му се налага цялата селекция да се вмества в тия пари. И малко или много той се... Мисля, че няма да е много уверен, че ще се притеснява от грешки. А грешки ще има. При безплатни футболисти няма как да има грешки. А Водогорец... спортният директор обикаля света и търси футболисти от 500 000 евро нагоре. Много, много различно место за работа е. Защо този обаче... Левски от Лудогорец. Защо обаче виждаме как в ЦСКА също се взимат свободни агенти, обаче ЦСКА е лидер? ЦСКА Стойчо Младенов познава пазара от 10 години. Значи той футболисти взима, не знам на какви посредници разчита, но естествено, че има грешки, но в Левски няма как да попадне футболист като Тончи Кукуш, да речем, като офанзивните футболисти особено. В Левски няма футболисти, след които след това да изкараш пари от тях. Георги Иванов не познава пазара, няма контакти, няма контрагенти по цял свят. Стойчо Младенов може да го базикат, нали, ти взимаш комисионни, ти взимаш ментета, плажни футболисти. Да, ама като дойде всяка зима и всяко лято, и в ЦСКА, нали, че ЦСКА е марка, която продава повече, и по факсовете пристигат. Ние искаме Уршулич, искаме румънския нападател, искаме бразилския полузащитник. В Левски кой да купиш? Гонзо, чужденец може да купи през българското първенство, нали, този от Ботев, Луис Педров, с 10 000 евро заплата от Ботев, така и аз мога да го взема. Но Стойчо Младенов ги взима от чужбина с по 3-4-5 000 евро заплата. И след това в тия футболисти струват пари. Той много по-добре познава пазара световния на футболистите. Нека го критикуват, нека го базикат, нека го обвиняват, но там е съвсем друга губерния ЦСКА по отношение на трансферната политика. Там Стойчо Младенов е гърмян заек. Не може при него така да попадне футболист. Гледан 3 мача с Марек, вкарал 2 гола на Беро и аз ще го вземе в Левски. ЦСКА такива футболисти почти няма. Не казвам, че няма, но Стойчо Младенов е много по-питно куче, така да се каже, много по-обигран играч на пазара и случва с трансферите, които му носят пари. Той казва, да, вие ми купувате, разваляте ми отбора, но пак постъпват някакви пари. А в Левски и такива пари няма откъде дойдат. Левски гадже го продават 3 години. Връзват го с панделка, напарфюмират го, водят го тук на панири, изложби, покажат го и пак си го върнат и пак е в Левски. Боби, така ли точно е ситуацията? Съгласен, да, определено. На ЦСКА шансовете да направи нещо и ако въобще може да говорим, че има шанс за титулата, нали, скрено се надявам, но има куп причини, които може би сега не е момента да се говорят, които ще попречат най-вероятно. За мен е субективни, но както и да е това нещо, Стойчо Младенов затвори устите на всички. Дори от Лудогорец нямат право да му кажат нищо, тъй като те не са продали още нито един футболист, освен на ЦСКА, тези, които продадаха, подариха или преотстъпиха или каквото и да е още там. Докато Стойчо Младенов така подхожда доста сериозно към ЦСКА, доста сериозно към трансферния пазар. Смятам, че по принцип зимната селекция, в България не знам защо гледаме, защо то не е взел, не е взел, по цял свят не взимат играчи през зимната пауза, не е задължително. А специално в ЦСКА може би е наложително, тъй като резервната скамейка е къса и аз предполагам, че за ЦСКА най-важните моменти са до 31 януари. Имам предвид кой ще бъде продаден. Аз лично смятам, че ще бъдат продадени повече от двама дори
футболисти. За съжаление, не смятам, че ще бъде цената, която се афишира, ще бъдат продадени на много по-малко пари, отколкото се говори. Поне това е моето усещане. Тези, убеден, за които най-много се говори. Да, Буш, Тони Силва, всеки Тончи може, Кукуч, има интерес, поне към 10 футболисти на ЦСКА. Говорим за интерес, за оферти, не някой да си измисля. Това е сигурно, това и ръководството го призна и постоянно. Аз Тойчо Младенов все пак вече направи 4 трансфера. Ще направи най-вероятно още 1-2. Тези 4 играчи, които взе, предполагам, че поне 2 от тях ще са титуляри дори. Вече се презастрахова, вече няма да се правят в последния момент нещата. ЦСКА няма да е постоянно във въздуха и да се чуди какво да прави. Стойчо Младенов направи всичко, което се очаква от него, поне до сега. Все пак и на подготовката, разбира се, трябва да я проведе по най-добрия възможен начин, в което лично аз не се съмнявам. Да остави някакъв шанс пред ЦСКА, поне до последно да се бори с Лудогорец за първото място. Има ли сили ЦСКА да се пребори с Лудогорец? Ами, какво да ти кажа? Това е малко, пак казвам, субективно. Видяхме, че в мачовете помежду им Лудогорец има превъзходство, но мач с мач не си прилича. В един мач ЦСКА винаги може да измъкне това, от което се нуждае. Но не мисля, че мач между двата отбора ще реши титлата. А за това дали има или няма шанс, честно казано, не съм убеден, че ще може да бъде конкурентно способен. От гледна точка не на чисто футболни качества, на друго нещо. Иначе ЦСКА поне сега след подновяването има 3 доста трудни мача. Лудогорец също има трудни мачове, но те вече се съсредоточиха само във вътрешното първенство. И освен, че така имат качества, нали, допълнително така ще имат превъзходство на другите отбори. Въпросът е сега, ако си спечели 3-те мача до края, които остават, ще е доста трудно, но не е невъзможно. Така ще се запази интригата по-дълго време. Вече в плейофната фаза ще видим какво ще се случи, но важно е кои играчи ще напуснат. Ако никой не напусне вече, мисля, че шансовете на ЦСКА стават по-големи от тези, които са за момента. Нали? Доколко ще повлияят тези нападки между двата отбора извън терена, които ги имаше в края на полусезона? На няколко пъти така имаше обвинения от едната и от другата страна. За мен са махленски нападки. Това е малко... Не знам. Спускат си нервите някои хора и от един и от другия лагер. Трябва да престанат с тези неща, тъй като това е безмислено. Ще има нападки със сигурност. Това е гарантирано просто. Особено ако продължи интригата по-дълго време, нападките няма да спрат. Даже ще станат повече и повече. Доколко това може да предопредели? Нищо няма да предопредели това нещо. Това съм убеден. Нито ще повлияе на един отбор, нито на другия. Поне аз така смятам. Доста балканци се събраха в отбора на ЦСКА. Това със сигурност ще направи отбора по-култов, но ще има ли разваляне на атмосферата? Тончи Кукуч, видяхме и новия футболист с скандални сцепки. Не, напротив, според мен даже по-добре за ЦСКА. Стойчо Младенов остави южноамериканците на заден план и залага вече на бившите страни на Балканския полуостров и на бившите страни от Югославия. Бивша Югославия по-точно. Виждаме, че това му носи за сега успех. Тончи Кукуч сам по себе си е колоритна личност. За футболните му качества аз лично няма да говоря, нали, тъй като имам по-особено мнение. Но трябва да има и такъв футболист. ЦСКА има балансиран отбор. За съжаление, сега вече с новите 4 има, които бяха привлечени, се засилва конкуренцията, но иначе при контузия на даден футболист ще е доста трудно. Напускането на Карачанаков от една страна също ще бъде минус, тъй като той бележи важни голове. Определено ще да му е трудно да се наложи като титуляр, но попаденията му като резерва донесаха доста важни точки. Един от героите във вечното дерби. То вече героите във вечното дерби са доста, поне в последните мачове за ЦСКА и предполагам, че това ще продължи и през следващите мачове. Не само защото, примерно, ЦСКА е по-напред от Левски в класирането, но явно Левски търси в момента себе си и имат така доста проблеми и не смятам, че Стойчо Стоев, колкото и да е добър треньор, ще успее с магическа пръчка да промени така бързо нещата. Не знам дали ще вземат и нови футболисти, определено се нуждаят от нови попълнения. Но
Правилен ли беше този ход на Антон Каратчанаков да напусне? Можеше ли да изчака, да изчака своя шанс? Ами можеше да изчака. Аз поне на негово място щях да го изчакам, нали? Но моето мнение е субективно. Аз смятам, че беше подведен от други хора. Дали имат някакви други планове за това момче, дали вече са се разбрали с някой или не. Това, че той не получава шансове, той беше контузен и който следи мачовете на ЦСКА след контузията, той играе много страхливо, което е обяснимо, при положение, че той е претърпяна от най-тежките контузии за футбола. Избягва да влиза в един отборство, не помага в защита. Който следи мачовете на ЦСКА, не е трудно да го види това нещо и да го каже. Освен това, той така да видиш да финтира някой, да опита да пробие, рядко може да се случи. Единственият финтиран играч, според мен, през сезона е Пламен Крумов. Нали? Това е съвсем нормално. Все пак, главно фаловете му носеха точки и победи на ЦСКА. Нека да поговорим и за Лудогорец. Колко по-силен ще бъде този отбор, когато се концентрира изцяло в българския шампионат? И към двамата въпроса, който така мисли, че е по-запознат с темата Лудогорец. Стевен грех контролът. Да, да кажем, че победиха 1-0. Играят си същия отворен, приятен, техничен, комбинативен футбол. Те при тях, те дори искат, не могат да си развиват отбора. Те няма такава сила, дето да, при която отбора се срине, нали, изведнъж. Просто този отбор е граден лека по лека, постепенно, с много правилна методика, с свеждане до минимум на случайностите. Не може да се случи нещо през тази пролет, което да доведе до спортно-технически срив на отбора. Сега до психологически срив могат сами да си го направят, ако продължат да се надиграват с ЦСКА на втория медиен фронт, защото има и втори тих фронт, нали, за което той казва, нали, други неща. Тия други неща, мисля, че ще бъдат недостъпни този сезон, защото първата шестица няма да има Марек, няма да има Славия, нали? Където и други места, където примерно евентуално Лудогорец може да вземе лесни точки. С Берва не знам как ще седят нещата, защото и там този матч не ми хареса много като чиста игра в Стара Загора. Така че Лудогорец, ако сами си забърнат да влизат в такива полемики с ЦСКА, дайте днес ще им отговорим една декларация, утре ние ще напишеме. Това е не и мотива. Достатъчно сериозен клуб, са да се занимават на такива нива с когото да било, нали, дори с ЦСКА. На ЦСКА също не и мотива. Гледайте си играта, както казва Кобрат Полев, продължаваме напред. Следващия кръг идва, матч за матч. Лудогорец, ако се играе, нали, футбол, без всякакви такива неща психологически, които могат да им попречат, не мисля, че ще станат втори. Те най-добрият отбор са, откъдето и да го гледаме. Те са единственият отбор, който може да бие и Левски, и ЦСКА, и вътре, и вън. Нали, тръгнали им игра, просто разтварят се, разгръщат се, подават си, а някак си цъка-цък и вкарат гол. Друг отбор такъв няма. Тръгнаха с победа в контролите. Да, записаха успех срещу Гройтер Фюрт с попадение на Себастиан Ернандес, но без нито едно попълнение. Боби, според теб има ли нужда отбор на Лудогорец? Не, им трябва попълнение. Няма. Те имат два отбора, сигурно могат да извадят, но пък... За група не им трябва много футболисти. Шампионски лиги им трябва поне трима. Ма те сега зимата, не съм сигурен, че е необходимо да развалят отбора. Може би така ще... да спестят... Не, може би ще направят така една своя равносметка, кой е ненужен вече. Може би или кой трябва да бъде сменен, за да се бъде подсилен отбора. Дали двама, дали трима или петима, аз не знам до каква степен, защото все пак те едва ли могат да си позволят да купат скъпи играчи. Повече от един-двама, нали, поне аз така мислям. Все пак възможности са им големи, но дали ще ги вложат в нови футболисти. Това вече е техен избор. Аз лично се надявам да се промени статуквото поради ред причини. И някой път живот и здраве ще коментираме защо, но. Да кажа, че това е правилният път, да кажем, че се работи както трябва, просто се упражнява един монопол и на телевизионни права. Виждаме вече по един или друг начин се купуват правата на този или онзи от една фирма, която е собственик. Еди, кой си? Аз не ги одобрявам тези неща. Футбол е за хората, футбол е хората да се радят. Сега вече, като погледнем от страната на бизнеса, да, окей, правилно работят, но не знам дали това радва
хората от Разград, които не знам колко са там феновете. Нали? Те могат да кажат, че са стотици, милиони, но това е ясно. Това е футбол за хората. Искам да обърна внимание с това, че той преди няколко дни каза, е сега разбирам какво значи Левски, защото го виждаме Сандански, там околностите, на каква радост се радва и той като треньор, като част от този отбор, значи той до сега с Лудогорец при него е било малко едно такова на парафинино, малко изкуствено. Нали, пак отива отбора на всякъде, фен-клубове, снимки, така-така, но тук с Левски е, виждаш някакси по-народно, гледаш го там. Много хора казаха, той че... Той казва, да, с Левски е много по-различно. Сега виждам какво значи Левски, за какво значи те обичат хората. Нали? С Левски няма как да му случи да отиде на матч в Стара Загора и да няма нито един човек в клетката за гости. Вижда се да, при него живец в това някаква радост от автентичния футбол изпитва Стойчо Стоев и това му се чете в погледа. Така ми поне мисля аз. Докато при Лудогорец е било по-лъскаво, по-бутиково всичко. И в неговия поглед, и в неговите разбирания. Днешната контрола на Лудогорец бе наблюдавана от новия национален селекционер Ивайло Петев. Не може да подминем тази тема. Първо, вашето мнение за този избор и правилна ли бе смяната на Любослав Пенев? Тръгнем от там. На фона на резултатите, може би беше правилна смяната, ама аз поне мисля, че Любо трябваше да бъде оставен да поработи още малко. Сега, какво ще направи Ивайло Петев? Като българин няма как да не стискам палци, нали, да успеем и евентуално да се класираме трети в групата си, защо не и на европейско първенство. Нали. Най-боже да имаме късмет, но може би смяната трябваше, ако бъде правена, да бъде преди матча с Малта. Имаше време да се направи това нещо. Допуснахме едно позорно равенство, което е невероятно черно петно за нашия футбол. Независимо от състоянието, независимо кои са национали, кой бойкотира, кой на кого се сърди. Това дойде малко в повече. За самия Ивайло Петев, не ми е приятно да го кажа, но не съм много сигурен, че е правилният избор. Пожелавам му успех обаче, дано да се справи. И сега опитва човека, има контрола, вика различни играчи, но така или иначе той трябва да си създаде... Предполагам, че го има вече мнението, но по-лошото е, че избора му е ограничен. Той няма какво повече да извика от това, което викаше Любо Пенев. Да направи една-две корекции, които според мен няма да бъдат решаващи. Жели, твоето мнение, изненадан ли си от повиканите? Който и да е селекционер на 90%, това ще са футболистите. Да не кажа на 95% рядко, някой ще е така оставен встрани, забравен, недооценен или по някаква или друга причина нарочно не повикан. Това са футболистите. Ивайло Петев сигурно си е дал сметка с какво се зафаща. Аз мисля, че за самия него е твърде рано това предизвикателство, което пое национален селекционер, по-легнал треньор, според мен. Трябва когато или не му се занимаваш с ежедневна работа, или просто някакво друго да прави. Сега Ивайло Петев при перспективи да работи в клубен отбор, избран национален отбор, той си знае най-добре славата ли предпочел, не знам. Но той сега ще види какво значи да работиш три дни с едни футболисти, да изгледаш от трена и да видиш на матча, че почти нищо от това, което си обяснил, не се е получило. Едно е на един подготвителен лагер, примерно в Анталия, за 30 дни с 10 контроли да си моделираш един отбор. Той сега ще усети една голяма разлика от начина на работа, от клубен отбор и от национален. И, айде да не кажем голяма дума, но сигурно ще се разочарова още от първите контроли, първи официален матч с Италия. Ще си ви краля къде дойдох, с какви хора работа. Няма друга перспектива, няма аз. Не, че съм черноглед, но това е ситуацията. Атмосферата е отровена в този национален отбор. Просто футболистите помежду си са настръхнали. Виждаме след уволнението на Любо Пенев какво се случи. Има ли го Кирил разделението на групички? Какви футболисти ви групички? Това са футболисти, така наречени анонимниците. Кръватите хубаво ги нареко. Кои са нашите футболисти, те ще делят на групички? Евелин Попов, дето играе в Русия, не знам. Уважавам нито него като футболист, нито руския футбол, но в този отбор няма характери, няма личности. Кой се раздели на групички? А, има и делени на групички. Какви групички? Те са... Да, наистина, ние нямаме футболисти. Това е самата истина. Те няма кой да излезе да направи някакъв... Но пък те футболисти, които... Да посочиш. Които са и на футболния терен. Анонимници.
като качества и като характери са на много ниско ниво. И в един момент те като виждат как шефовете им се карат с треньора, като някои хора от съседа на пазара се карат, те какво да си помислят? Какво трябва да стане тогава? В този случай. Защо, примерно, тия същите хора, които се карат с Лео Пенев, не излезаха веднъж на една дискусия с Димитър Бербатов, който, както и да го погледнеш, е най-добрият български футболист, независимо кой е футболист на годината и т.н. Да излезат и да кажат, добре, ние се караме за тези пари, за това отношение и да се разбереме. А с години вече, в този случай, Бербатов му е добре, той си е в Монако, супер. Ще се опита ли Вайло Петър да говори с Бербатов? Не, да опита, няма не стига Бербатов. Как Бербатов ще се върне при... Той никой няма да се върне. Да, Лечко, заради Лечко. Той няма да се върне. Защото спомена това изобщо. На първата пресконференция аз ще говоря с Бербатов. Не говорете си за нещо друго, ама не за националния отбор на България. И Вайло Петър ще върне Бербатов. Тук съм подписан, че това няма как да стане. Никой няма да го върне повече Бербатов, не само Ивайло Петев. Той няма да се върне никога. Всичко приключи вече. Но защо не се коментира тая тема и защо те не излезаха да кажат какъв е проблема с Димитър Бербатов? И аз бил сърди... Добре, че като си дойде половината футболисти ще радят да му взимат автографи. Отидат Петев и ги повика да се снимат с него и да си ги пускат във Фейсбук. В Аржентина си върна така с Лео Меси, ама стигнаха финал. Голяма разлика. Разлика, щеш да помогне срещу Малта, щеш да ги бие с ръце в джобовете. Те след матча се бият да му вземат фанелката. Бербатов, това е друга планета. За финал на нашия разговор така да завършим с една прогноза. Имаме ли шанс да се преборим за това трето място и доколко можем да се противопоставим на Италия в предстоящия матч? И с една контрола ще... може ли да се подготвим въобще? Няма никакви шансове за нищо. Точка. Ами, общо шансовете са нищожни. Да не кажа същото нещо, нали? Нищожни са шансовете. Иска ми се и може би за това ще кажа нищожни сте, иначе не, нямаме никакви шансове. Си, искаме, да, нищожни. Нямаме шанс. Реално е това. Няма как срещу Италия. А, ако победим тук Норвегия, трябва да разчитаме на разни въртележки, на други неща въобще. Не, остави тия въртележки. Ще се косираме едно пръсто и... А, там ще се резива, да. Колко загуби и много гол в разлика 1 на 8. Не, 0-1 трудно. Добре, нали, да се направи някакъв отбор, но от кой да го направиш това? Да, това е по-важно, да се направи отбор. Ако може нещо, не знам и аз какво да се промени, аз не виждам възможност за промяна, но... Не, в следващите 2-3 години национален отбор като хората няма да имаме. Да, не съм прав. И повече сигурно. Да, но не си прав. И аз, както и всички българи, така се надяваме и да се представим достойно поне в края на тези евроквалификации. Благодаря ви, колеги, за това гостуване в Спорт в обектива. Уважаеми зрители, ние се разделяме за кратка реклама, след което продължаваме с още теми от български и световен спорт.